Казанова. Историята на най-скандалния любовник на Европа. В това видео ще се потопите в живота на Джакомо Казанова, мъжът, който превърна любовта в изкуство, интригата в ежедневие, а скандала в своя легенда. От манастири и кралски дворове до затворите на Венеция – една история за чар, страст и безгранична свобода. Няма нищо по-красиво от жените. Или поне така вярва един човек, който се е изградил цяло име около това убеждение. Джакомо Казанова, роден във Венеция през 1725 година, в епоха на маски, карнавали, интриги и просвещение. Просвещение, което идва не само с книги, а и с желания. Син на актриса. Баща му ги напуска, когато малкият е едва на 8. Отгледан е от баба си, докато майка му, свободолюбива театралка, обикаля сцените на Европа. Малкият Казанова израства в зората на нов морален ред. Епохата отхвърля догмите, смесва плътското с духовното и превръща любовта не в грях, а в изкуство. Той е буен, ненаситен, неудържим. Никога не следва правилата. А защо и да го прави? Той не е от онези, които се подчиняват. А външността му далеч не е впечатляваща. Тъмна кожа, орлов нос, високо чело. Но жените не търсят съвършенство. Те търсят внимание и Казанова го дава. С думи, с поглед, с жест. И неотолимо любопитство към женската душа. Няма жена на света, която да устои на постоянно внимание, заявява самият Джакомо. И това внимание той го раздава щедро. За някой чаровен палавник, за други самовлюбен и безчувствен негодник. Но едно е сигурно. Той знае прекият път към сърцето на една дама. За него любовта не е грях, а хармония. И днес ще ви разкажем част от най-пикантните, най-шокиращите и най-човешките истории на Казанова. Легендата, плейбоя, грешника с перо. Но преди това, ако историите за велики личности ви вдъхновяват, харесайте видеото, абонирайте се и в коментар ни напишете за кого още искате да ви разкажем. А сега изгасете лампите, запалете свещ и си отворете бутилка хубаво вино, защото тази история няма как да ви остави равнодушни. И се пригответе за едно вълнуващо пътуване. Нека се потопим в някои от най-пикантните истории на този необуздан венецианец. Когато е на 17, Казанова решава да стане свещеник. Влиза в семинария, облича расо, моли се. Решение да се посвети изцяло на църквата. Но нощният му живот подсказва, че това няма да се случи. Той е всичко друго, но не и човек, подходящ да облече монашески дрехи. В една съдбовна вечер девствеността му остава в миналото. С кого ли? Не с една, а с две сестри. Нанета, 16 годишна, и Марта, едва 15 годишна. И двете влюбени, и двете невинни, поне в началото на вечерта. Споменът за тази нощ остава топъл за него, но чувствата не са еднакво споделени. Марта, по-младата сестра, не издържа. Наранена и разочарована, се оттегля в манастир и никога не се омъжва. Посвещава живота си на молитви за спасението на Джакомо. Но както показва живота, молитвите й остават нечути. Годината е 1745. На пищна вечеря пред венециански елит пее млад кастрат – Белино. Кастрат, за тези, които не знаят, е млад певец,
чието тестиси са били отстранени, за да се запази високият му глас. Жестоко, но популярно тогава. Казанова е запленен. Вярва, че е жена. Песента, движенията, аурата. Следва флирт, кратка игра и истината излиза наяве. Оказва се, че Белино всъщност е жена. Млада актриса, представяща се за певец, за да получи роля на сцена. Нещо, което на жените е било забранено. Той нарича Тереза Ланти. Историците спорят, подозират, че става дума за Тереза Ланди. Но той сигурно. Тя пленява сърцето на Казанова и му ражда син. Чезарино, незаконен, но обичан. Март 1746 година, карнавалът във Венеция в разгара си. Маски, фойерверки, любов. Изведнъж, на един гондолен мост, сенаторът Брагадин припада. Инсулт, паника. Казанова реагира светкавично и насочва гондолиера към най-близкият лекар. Въпреки странните методи, кръвопускане, натриване с жвачен мехлем, сенаторът оцелява. Всички започват да говорят. Казанова е герой! В знак на благодарност, Брагадин става негов покровител и младият Джакомо получава онова, за което винаги е мечтал. Богатство и връзки. По-късно същата година в Падуа Казанова среща Ансила, управителка на игрална зала, жена с чар, опит и свои тайни. Той я обсипва с внимание, пари и чувства, но скоро открива, че не е единственият мъж в живота й. Граф Медина, редовен клиент и отличен картоиграч, също е влюбен в нея. Чувства се предаден, излъган и иска възмездие. След напрежение между двамата, графът предизвиква Казанова на дуел. Казанова побеждава, Медина е ранен и му става враг за цял живот. Между 1750 и 1752 година Казанова живее в Париж, градът на любовта, и както винаги не губи време. Изучава езика, нравите, френската любов и всичко свързано с Франция. Търси връзки, среща влиятелни хора, които могат да му помогнат. И разбира се забърква с дъщерята на хазайката си, младата Мими. Според него, тя сама идва в стаята му, но скоро Мими забременява. Майка й го съди, скандалът е на път да избухне, съдът в крайна сметка го оправдава. Това не е последният път, в който съдът ще се занимава с него. Една от многото истории, в които любовта и скандалът вървят ръка за ръка. Годината е 1753. Джакомо Казанова е на 27. Очарователен, изискан, опасен, с походка на мъж, който знае, че светът му принадлежи. И тогава забременява 14-годишната Катерина Капрети. Да, 14. Семейството й изпада в паника, бащата я праща в манастир, надявайки се, че строгите порядки и дебелите каменни стени ще сложат край на скандала. Далеч от страстта, далеч от Казанова. Но бащата явно не е познавал Казанова. Манастирските стени не го спират. Вместо да го отблъсне, манастирът само запалва още една игра на тайни и желания. С помощта на монахините, Казанова започва да й пише писма. Красиви, изпълнени със страст, ухания на изкушение, прошепнати между пергамента и мастилото. Писма, които намират пътя си до ръцете й, тайно, но редовно.
И докато младата Катерина чете любовните редове, Казанова вече гледа към друга. Марина Морозини, монахиня, красавица, обещана на френския посланник Абе дю Берни. Но любовта няма обети. Казанова я съблазнява, и то не някъде тайно, а в стаята на бъдещия й съпруг, докато той слуша всеки стон, всеки шепот, скрит за тънката стена. А това, което става после, е истински шедьовър на безсрамие. Марина Морозини и Катерина Капрета също започват любовна афера. В манастира, триъгълник на страстта, в най-святото място. Където и да мине, Казанова оставя следа, но не само в сърцата, и в архивите на полицията. Властите го наблюдават, подозрителен, непредсказуем, умен и твърде свободен. И така, през 1755 скандалите го настигат. Задържане по обвинение в богохулство и непристойно поведение. Без съд, без право на защита е хвърлен в Пиомби, затворът, двореца на Адожите, в най-мрачният затвор във Венеция. Но не и задълго. Казанова няма намерение да стои затворен. Заедно с един монах, сакилийник, кроят план. Изпиляват метален прът, изкопават дупка и след седмици труд бягат. Първият човек успял да избяга от това страховито място. Бягството му се превръща в легенда. И къде другаде да избяга, ако не в Париж, градът на идеи, удоволствия и интриги. Там Казанова става истинска сензация, въвежда лотарии, играе хазарт, печели милиони. Очарова наивници с разкази, че е на 300 години и може да превръща въглен в диамант. Схеми, игри, чар и изключителни познания по математика. Така Казанова се изкачва до елита на френското общество. Среща Волтер, очарова мадам Дю Пампадур, влиза във висшите кръгове с изящество и измама. Но любовта към жените надделява. Флиртове, афери, интриги и скоро дългове. През 1760 година напуска Париж, бягайки от кредиторите си. Сменя името си, вече е Шевалие дю Сингалт. Посещава Лондон, впечатлява крал Джордж III. Заминава за Русия, среща Екатерина Велика и предлага национална лотария. Бие се в дуел с полски княз, измамва немски банкери. Всеки град е нова сцена, нова интрига, нова страст. Но и в Париж остава незавършена история. Гестиниана Уин, млада венециянка, умна, красива, бременна от аристократ, чиято фамилия ни я признава. Моли Казанова за помощ. Той й предлага не морал, не защита, а вълшебен мехлем, който предизвиква аборт, но за да подейства, трябва да правят любов. Медицинска процедура, настоява той. Тя се съгласява, методът, разбира се, не действа, но за него това е просто още една авантюра. Гестиниана е унизена, заминава в манастир, за да роди тайно. Никога повече не му проговаря. Казанова никога не се жени, но това не му попречва да има незаконни деца, поне няколко. Едно от тях е Леонилда. През 1761 година среща Леонилда, млада, красива жена, с която едва не се впуска в афера, преди да разбере, че тя е негова дъщеря от Лукреция Кастели. Мъдростта наделява. Временно. Години по-късно, когато Леонилда е омъжена,
Майка й предлага на Казанова да й направи дете, тайно, вместо съпруга ти, който не може и не иска. И той го прави. Така става едновременно баща и дядо на едно и също дете. Колкото и невероятно да звучи, всичко това е описано в собствените му мемуари. С времето измамите му стават още по-абсурдни. През 1763 година убеждава маркиза Камю Понкаре, богата вдовица, че може да я превърне в млад мъж, ако му плати щедро. Тя му вярва. Години наред той я използва, докато накрая прозира измамата. И все пак Казанова е нещо повече от прелъстител. Той е философ, писател, дипломат, авантюрист. С неподражаем дух, който не се побира в нито една рамка. В края на живота си Казанова е беден, забравен, библиотекар в замък в Бохемия, сам сред книги и спомени, почти посегнал на живота си, но вместо това взема перо и хартия. Започва да пише. Пише историята на моя живот. Мемуари, които разкриват не само любовника, но и философа, хедониста, мислителя. Умира на 4 юни 1798 година, на 73 години, далеч от Венеция, само година след като е паднала в ръцете на Наполеон. Светът е вече друг. И ако трябва да го запомним с едно изречение, може би най-подходящото е неговото. Всяка жена, всяка поза, по всяко време. Но за тази фраза се крие цяла епоха. И един мъж, който е живял до последната капка удоволствие.